Така, за да стигнем до скоростната кутия, ще трябва първо да махнем тези кори отдолу. С най-обикновено ключе 8 в случая. Трябва да развием и да ги свалим всичките, за да имаме достъп до картера и скоростната кутия. Затова се захващам за работа. Сваляме първата кора, която е под двигателя. И главно виждаме, че по-голямата част от скоростната кутия всъщност е тук отзад. Затова трябва да махнем и втората кора. Взехме специален съд, за да измерим точно колко масло ще източим от нея. Необходимия картер, 10 литра масло на Мерцедес за скоростна кутия. И така, мисля, че сме напълно готови да започнем операцията по източване, сваляне на картера и източване на маслото с този инструмент. Така, сега започваме процедурата по източване на маслото. Взимаме си тула. Ето го картера на скоростната кутия. Както виждате, той е необикновен 6 грам. Няма нужда чак от него, но ето виждате, махаме го и започва лекичко да тече масло. Сега трябва да използваме другия тул, с който отвътре да отвием, да сложим пробката в позиция на източване. Както виждате, тук е малко трудно да се бъркне, но ето виждате, маслото от скоростната кутия започна да се източва. Сега тази процедура ще отнеме доста време. Ще го оставим хубаво да се източи, след което ще отвием и втората пробка, да източим от нея и след което ще свалим целия картер. Така маслото не изглежда да е никак чисто. Може би това е първото масло на колата. Не съм сигурен. Тя е на 110 000 км в момента. Но нямаме история дали то е сменяно. Така. Значи аз ще го оставя сега 5-10 минути, докато спре да тече. И след това ще започна процедура за сваляне на картера. Както виждате, той доста лесно се сваля. С няколко болта е 10 мисла. И така, продължаваме след малко. Така, ето, почти сме източили маслото от скоростната кутия от едното място. Сега другото място е ето тук. Сега тук вътре ще видите една малка пробка. Тя е с ключ 4. Ето го. Не знам дали се вижда. Това е правилното ключе за източване за развиването на тази пробка. Сега, ако тя не идва точно в центъра, за да вкарате ключа, трябва да завъртите малко двигателя. Т.е. трябва да свалите и тук предната кора и на някой от болтовете да го завъртите леко, докато тук ви стане удобно да може да вкарате ключа и да го развиете. Обикновено тук не е много натегнат, то е около 10 нютон метра.
Така, само да придвижа легена за масло. И да развием и тази пробка. Значи, предполагам, от тук няма да потече много силно. Сега ще видим. Така, ето е тази пробка. Като виждате, от нея едва тече, но трябва да се смени и от тук. Също така, тази пробка трябва и да я смените с нова и да се натегне на 10 нютона, т.е. доста нежно. Както виждате, от тук почти нищо не тече, но ще го оставя няколко часа да се доизточи и следващата процедура се хващаме с демонтиране на картера. Сега, преди да продължим с демонтажа на картера, може да видите тук последния болт на колко незгодно място е. Затова първо ще се сваля този черен. Не знам, това е като някакъв съпорт на скоростната кутия. Както виждате, тук има 4 E12 и тук има няколко гайки 13. Фащам се първо с това нещо да сваля, за да достъпа да ми е чист и лесно да мога да сваля картера. След като развих болтовете от тази страна, цялата скоростна кутия слезе надолу и всъщност се опря ето тук, виждате, на този следващ съпорт. Сега реших, че ако не ви харесва тази процедура, пък и след това може да има проблеми при връщането и обратно, може би е много тежка, може да се наложи скрик, въобще ще усложни операцията. Затова реших, че с най-обикновено ключе 8, което примерно, ето виждате, това има звезда от едната страна, пасва тук перфектно и по този начин също може да се развие този болт. Сега, развивайки го по този начин, може би после ще имаме проблем с затягането му с динамотричния ключ. Мисля, че тук трябваше на 10 нютона и 90 градуса да е затягането. Сега, ако не ви е страх да го направите на ръка, въпреки че няма нищо страшно, стига да не го пренатягате много, все пак 10 нютона са доста малко, може да използвате този начин. Пък ако искате да сте идеално перфектни и ако все още не може да вкарате динамотричния ключ, трябва да ги развиете и от тази страна. Ето виждате, аз съм ги развил при мен и почти съпорта е свален. Може и да го досваля, за да го навия после правилно. Така, тук има един приятел, който седи през цялото време неотлъчно до мен и ми помага. Сега, развили сме абсолютно всички болтове от скоростната кутия и остава заветния момент, в който ще свалим картера и разбира се, ще плисне някакво количество масло. Не знам дали ще успее да го заснема. Сега ще се опитам да го оставя телефона някакси, да не успее да снима. Пък аз ще се опитам да го сваля. Той е доста залепнал. Опитвам някъде да вкарам отверката. Разбира се, това е едно от най-трудните неща. Ето сега отлепи от тази страна. Така. Да померя внимателно надолу.
се, той е пълен с масло. Така. Свалих го, вече е в легена, в който събирам маслото. Така, ще го издепна внимателно. Така, сега ще ви покажа. Ето как изглежда скоростната кутия. Отдолу тя ще се доизточи. Ето тук картера с филтрите в него. Значи аз ви казах, ще събера всичкото масло и ще се опитам да го измеря, да разберем колко реално точно масло сме източили. Предполагам скоростната кутия дори да продължи да тече още малко, едва ли ще е повече от 100-200 грама. И след малко ще ви кажа колко точно количество сме източили. Така, сипах източеното масло в една туба. Както виждате, няма и 5 литра източено. След като съм свалил картера, сложих една свинска опашка тук в хидравличния съединител и виждате, започна да тече доста по-бързо маслото. Надявам се от тук да изтече някой друг литър. Разбира се, като спре, ще го остава може би повече от час. Това е единственото място, откъдето все още тече нещо. И след което ще го пресипя отново в шишето да измерим дали се е покачило. След като цяла нощ го оставих да се източва от хидротрансформатора, ето изтече около 3 литра масло. Ето може да видите докъде се напълни бутилката. Смело може да кажем, че са около 8 литра масло сме източили от скоростната кутия. Сега ще я позамием с Brake Cleaner и започваме да слагаме обратно капака, но това след малко. След като я измием добре за всякакви бокуци, ще мина мъгъла ръба хубаво с парцал, за да може новото уплътнение да залепи добре. Така доста е мръсно старото масло и затова така добре я измивам, за да съм сигурен, че абсолютно всичко, което е могло да се свали, е свалено. Виждате, тук тези тръбички останаха. Не ми се свалят. Гледам, че някои ги свалят и източват и маслото и от тях. Но аз при мен ще ги оставя така. И продължавам с чистенето. С едно парцалче ще мина хубаво. Виждате тук точно където трябва да опре новото уплътнение. Даже може и леко с шкурка да го тръкна, тъй като усещам тук, че има някакъв ръб все пак, който може би ще ми пречи и не иска да се изтрие добре с парцала. Махнах подпората, подпрял съм с крик, за да може хубаво ръба на скоростната кутия с малко шкурка, водна шкурка,
ето тези черните следи ги търкам, за да може после хубаво да прилепне новата гарнитура. Това е водна шкурка 600, мисля. Имам и тук една гъбичка, пък леко абразивна, с която почиствам хубаво. Сега като приключа, отново ще почистя обилно с спрея за почистване на спирачки. Хубаво дете ще ляга новата гарнитура. Даже ще издухам след това с компресора, така че да няма някакви следи от вода и разни други неща. И мисля, че вече съм почти готов да слагам картера. Така, сега измиваме хубаво кутията, особено в дупките на болтовете. И там, където ще ляга уплътнението. Така обилно навсякъде. Така, сега преди да започна монтажа на картера, трябва да го оборудваме, тъй като ето виждате, той идва, тези неща самосвалени. Ето тук съм сложил стария, но в случая те самосвалени и трябва да ги поставим на нужните места. Сега това е просто някакъв съпорт. Ето виждаме тук как е бил на стария. Ето виждате, двете каналчета са към мен. Ето тук по същия начин ги слагам двете каналчета. Натискам го хубаво да щракне. Отгоре зъбите на място и е монтиран. След това трябва да сложа и самата пробка. Тук даже тя е с инструмента вътре. Така, ето я и нея. Тя също си има едно зъбче, така че принципно ето тук където седи. Тоест принципно и тя няма как да бъде объркана. Слагаме я докато щракне. Само внимавайте тук да не я натиснете отгоре. Така, ето щракна от двете страни. Сега
за да всъщност трябва да й махнем отдолу предпазната капачка, за да можем да я завъртим в нужната позиция. Така, за да го направим, ни трябва този инструмент. Така, махаме капачката. Слагаме инструмента в позиция, може би той е в едно. В момента сега ще видим, тъй като аз леко го завъртях. Сега за правилното поставяне на инструмента може да видите, тук има едно малко пинче, което пинче, виждате вътре в дупката има място, т.е. винаги като го слагате, целете да влезе там. След като влезе, тогава вече може да сменяте позициите. Сега, четвърта позиция е за пълнене. В момента може да видите, то е на четвърта позиция. Тоест ето от тук е отворено и се пълни скоростната кутия. А трета позиция, сега ще сложим на нея, ще завъртим на нея, тя е позицията за регулиране нивото на маслото и виждате в нея се отваря ето тези отвори. Това мери нивото, излишното масло изтича. А след като свършим работа, трябва да я сложим на позиция 1, където всичко е затворено. Сега, тъй като за мен е важно да меря нивото на маслото, аз ще си оставя пробката нагласена в позиция 3, директно след като я монтирам, да започна да пълна. И това е една малка хитринка, която може да използвате, т.е. няма нужда да оставате на позиция 4, може директно на позиция 3 да пълните и като свършите с пълненето, така по-лесно ще източите излишното масло, без да сменяте разни с ключа да го донастройвате. Така, сега след като всичко е чисто, подсушено, започвам монтажа на капака. Така, след като я поиздухах с компресора, при мен тя започна още повече да капе. Сега виждате на новия капак филтрите. Хубаво е леко да ги смажеме тези о-рингчета, тъй като те влизат, ето виждате, тук на едното място и тук на другото. И за да могат по-лесно да щракнат, им слагам малко масло. Опитайте се да не слагате масло по краищата на уплътнението, въпреки че някои майстори съм гледал умишлено го мажат цялото уплътнение с масло. Други казват, че трябва да е перфектно сухо и чисто. В случая при мен то е сухо. Така, сега внимателно гледам къде трябва да влязат болтовете, да не разместа нещо. Така. И в един момент ще дойдем до мястото, в което трябва филтрите да влязат. Ето сега натиснахме, влезе единия. Влезе и долния. Като гледам, всички болтове са на мястото си. И сега мога да започна процедурата по затягане. Първо ще ги вкарам абсолютно всички болтове на ръка, да съм сигурен, че съм улучил дупките.
И след това ще продължа с динаметричния ключ. Понеже аз нямам динаметричен ключ, който да фаща 4 нютона, затягам всички болтове на ръка, така че да се прибере луфта. Както виждате, кутията не отваря от никъде. Сега тази процедура е малко рискована. И сега, след като съм ги натегнал всичките на ръка, ще ги затегна леко до затегна на 90 градуса с трещотката. Но казвам още веднъж, това е леко опасна процедура. Може да се скъса някой от болтовете. Ако се скъса, не е фатално, но тогава ще трябва да загубите целият комплект болтове, тъй като трябва да ги развиете абсолютно всички. Затова по-добре да си купите такъв динаметричен ключ, да не разчитате на усет. Но ето виждате, аз съвсем лекичко дообирам луфта, дозатягам ги. Просто тези болтове са алуминиеви и за разлика от другите, които се късат много трудно, тук е точно обратното. Най-малкото презатягане ще доведе до скъсване. Затова усетите ли някакъв стоп, не трябва да продължавате да го въртите. Така, притегнал съм ги всичките и няма да продължавам повече, тъй като ме е страх да не скъсам някой. Започвам процедура по наливане. Не забравяйте да завиете и пробката в хидравличния съединител. В случая тя е някакъв метал, доста здрав, не е алуминий, за да внимавате много като болтовете на картера. Както ви казах, моят динаметричен ключ е доста стар и той започва от 19 нютона. Тук ми трябва да 10. За съжаление няма да ми свърши работа, но пак ви казвам, за пробката няма да имате никакъв проблем. Стига да не натягате прекалено много. Разбира се, в най-добрия случай си купете правилния инструмент. Аз съм винаги за това нещо. Просто сега нямам тази възможност. Така. Внимавайте много винаги резбата да не ви подведе нещо, тъй като каквато и да е интервенция там ще е много трудна. Както виждате при мен резбата не хваща хубаво. Ще опитам пак. Въобще всички процедури, знаете, трябва доста внимателно да ги правите. Опитвам малко със сила да видя дали ще фане. Виждате, хвана резбата. И сега много внимателно натягам, докато видя. Ето виждате, повече не иска. Сега съвсем леко с китката го донатягам. Разбира се, още веднъж ви казвам, това не трябва да се прави по този начин. И ако имате възможност да си купите динаметричен ключ, който да почва от 4 нютона, го направете. Тъй като не тази пробка е проблема, а алуминиевите винчета. Така, ето вече съм готов. Сложил съм комплекта за наливане на маслото и мога да започна тази процедура. Така, сега ще монтирам обратно сапорта тук на скоростната кутия, който махнахме, тъй като ни пречеше да сложим болтовете. И така, по този начин ще монтира той. С 4 болта, 12 ето 4 болта ще използваме.
Стигнахме до заветната процедура за наливането на маслото. В случая ще изтестваме една помпа на Parkside. Има ли шанс да го вкара това масло? Няма ли? Дойде заветния момент. Нека да видим. Определено е малко трудно, но се справя. Може би този стар акумулатор не е зареден хубаво, но виждате, маслото почти се изпомпа. Идва момента да сменя другата туба. Продължавам да наливам с другата туба. Помпата за сега се справя. След малко ще запаля колата, ще закача диагностиката, да дигнем 40 градуса. Виждате, с най-обикновена помпа работата ще се свърши, стига да имате добре зареден акумулатор. В случая моя не е такъв, но ето виждате, вече съм сипал 5 литра и мисля даже да запаля колата. Така, процедурата, след като имаме вече 8 литра масло, горе-долу толкова колкото сме източили. Знаете, трябва да запалим колата и да прецъкаме през всичките скорости.
Ето сега на неутрална в момента. Слагаме я на драйв. Връщаме на неутрална. Слагаме на резерв, на ревърс, на задна. Така, след като поиграваме малко с тази процедура, може би ще налея още около половин литър масло и ще закача диагностиката за финалния момент за регулиране на нивото. Така, вече 10 минути колата работи, на 35 градуса е, още малко и трябва да стигне заветните 40. Кутията леко се е стоплила и виждате, маслото леко се връща наобратно, т.е. сипал съм малко повече. Като цяло наляхме 8 литра и половина към момента, но нека да изчакаме още 5 минути и да видим. Така, започваме процедурата по изравняване. Стигнали сме вече работна температура, но виждате в момента масло не излиза, затова ще налея още малко. Както виждате, ето в момента маслото се връща, т.е. то вече е достатъчно. Ето сега ще махна маркуча. Виждате, маслото вече е добро като количество. И сега трябва да сложим в позиция 1. Така и в позиция 1 трябва да не тече масло. След което слагаме капачката. И с това процедурата е завършена.
Така, процедурата е вече завършена. Видяхте, имах малко трудности да я сложа обратно на позиция 1, затова е хубаво да направите малко тренировки, може би преди да започнете смяната, тъй като тече маслото отгоре е доста трудно да видите къде трябва да бъде позиция 1 и как да сложите ключето. Но за това са тези видеа, за да се опитате да се подготвите максимално преди започването на ремонта. Сега аз няма да бързам да слагам тук отдолу кората. Ще направя 1-2 кръгчета да видя случайно дали няма течове или някакви други проблеми. След което ще я сложа и съм готов. Значи това от мен. Все пак не забравяйте, че съм хоби механик. Благодаря ви за гледането и хубав ден от мен.